Здравей! Искаш ли да научиш малко повече за парите, които използваш всеки ден? Ако да, значи си на правилното място. Днес ще разгледаме монети и банкноти с необичайен химичен състав, уникални добавки и дизайн. Нека започнем с монети от паладий, които се изработват в Русия и Канада. Паладият е рядък благороден метал, който се използва за издаването на инвестиционни и колекционерски монети. Той е устойчив на корозия и е сребристо-бял на цвят. Пример за паладиева монета е руската балерина. А знаеш ли, че някои от монетите, които колекционираш, съдържат парченца от метеорити? Пример за такава монета е канадската монета с метеоритен никел. Той придава изключителна уникалност и космически происход. Корейците пък използват магнитни ядра, които позволяват лесно сортиране в автомати. Това се постига чрез използване на феритни съединения. Пренасяме се в Исландия, където са се възползвали от изригването на вулкан, който се нарича, това можете да си го прочетете и сами, за да създадат специални монети с добавен вулканичен прах. Това е част от серия, която отбелязва природни феномени и местни събития. Изглежда, че не само в Исландия вулканичната дейност се използва за направата на монети. В Танзания, например, се издават монети, които съдържат частици от вулканична скала, събрани от планината Килиманджаро. Така се придобива географски и исторически контекст. А пък в Америка в частна компания се изработват монети с добавен пясък от луната. Те най-често се използват за сувенири, но въпреки това съдържат космически материали с традиционни метали като сребро и мед. Отиваме в Казахстан, където се създават едни от най-скъпите колекционерски монети, а именно такива, в които има вградени миниатюрни частици диаманти в дизайна. Тези монети комбинират благородни метали, като платина с скъпоценни камъни. Две от най-красивите монети са тези страни като Австрия, с вградени скъпоценни камъни, а именно такива с кристали Сваровски или с вграден опал в дизайна. Те се използват главно за колекционерски цели, защото са уникални както по визия, така и по състав. В годините на икономическа криза в Германия след Първата световна война се издават временни банкноти, направени от необичайни материали като дърво, хартия и текстил. Макар и да са използвани много кратко време, те са пример за алтернативни монетни материали. Някога представил ли си парите, с които плащаш всеки ден да имат аромат, например на шоколад? Ами, в Гана са измислили монети, които миришат на какао. Издават ги с тънък слой, съдържащ ароматни съединения с какаов аромат. Това също подчертава важността на какаото за икономиката на страната. Не само в Гана са измислили ароматни банкноти. В Канада, например, доларите от определени емисии излъчват мирис на кленов сироп, а пък в Бутан банкнотите излъчват уникален аромат на лотосов цвят, символ на чистотата и хармонията в страната. В Фиджи, например, банкнотите са малко по-модерни, за разлика от нашите обикновени. Там те са отчасти прозрачни. Самата банкнота е направена от полимер с прозрачен елемент под формата на риба. Полимерът показва иновативен дизайн и е изключително издръжлив на тропически климат. В началото на 20 век, по време на инфлационната криза в Германия, се произвеждат експериментални банкноти от тънък слой керамика. Те са били едновременно крехки и необичайно издръжливи на износване, вода и огън. Ще ти бъде ли интересно да прочетеш малко повече за историята на Грузия? Ами, можеш да го направиш само като сканираш изработеният със специално мастило QR код на банкнотата им. Някои страни, като Германия, Япония, Сингапур и Латвия, вече мислят как могат да защитят банкнотите си от фалшификации или да съдържат информация за самата банкнота и транзакциите, направени с нея, като добавят специални електронни или наноелектронни чипове или термоактивни материали. Нека сега ви разкажем малко повече интересни факти за парите. Знаете ли, че първите известни монети са изсечени около 600-та година преди новата ера, в древна Лидия, днешна Турция. Те били направени от електрум, естествена сплав от злато и сребро. Друг факт е, че сребърните монети в миналото често се използвали за съхранение на вода, защото среброто има антимикробно действие. Ионите на среброто разрушават мембраните на бактериите, което пречи на растежа им. А пък по време на хиперинфлацията в Зимбабве през 2000-те години банкнотите с номинал 100 трилиона зимбабвийски долара са стрували по-малко от един щатски долар. Върху много банкноти има флуоресцентни нишки и символи, които светят под ултравиолетова светлина. Това е основен метод за защита срещу фалшифициране. Евробанкнотите, както и много други валути, имат релефни точки или специфични линии, които помагат на хората с увредено зрение да разпознават номинала на банкнотата.
Някои изследвания показват, че значителен процент от банкнотите в обращение съдържат следи от кокаин, особено в големите градове. Това се дължи на незаконна употреба, но и на предаването на банкнотите от ръка на ръка. А знаеш ли, че не всички монети са кръгли? Например, 50-пенсовата монета в Великобритания е хептагон, 7-странна, а в Полша съществували монети с формата на звезда. Също така, на британските банкноти често се добавят микротекстове и символи, свързани с културни и исторически събития. Например, на новата 50-паундова банкнота има математически формули на Алан Тюринг. И разбира се, на финала няма как да минем без българския лев, а именно банкнотата с най-много грешки. През 1951 година при прехода към новия лев са допуснати няколко печатни грешки на банкноти, включително в текстовете на някои емисии. Тези примери показват как химията, материалознанието, иновациите и дизайна се използват за създаване на съвременни монети и банкноти, някои от които имат не само колекционерска, но и историческа стойност. И с това приключваме нашия видеоурок. Надяваме се да ви е харесал и да ви е бил полезен. До следващия път!